17 градуса е температурата в Шумен в момента, а влажността на въздух е 54%. Атмосферното налягане е 1006 хектопаскала, което е по-ниско от средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня времето ще е облачно, а в следобедните часове ще вали дъжд, придружен от гръмотевици. Вятърът ще бъде слаб от юг. Очакваната максимална температура за днес е 19 градуса.